Няма наводнени земеделски площи. На земеделска кооперация Искра в Казанлък в резултат на продължителните дъждове съобщи председателят на кооперацията Дочка Богданова. 6100 декара площ обработва кооперация Искра, като в момента 3600 декара са засети с пшеница. От кооперацията са установили, че влажното и топло време предразполага към много болести и при нас те са на лице. Появи се и ръжда, появи се и брашна стамана и се наложи допълнително фунгицидно пръскане, което увеличава себестойността на произведената продукция. Освен това, при влажно време, когато започне заздряването на зърното и отлагането на белтъците, се нарушава този процес, намалява се глутена и се влошават хлебопекарните качества на зърното, което не е без значение за нас, тъй като ние произвеждаме предимно зърно за хляб. На по-добра реколта от миналогодишната се надяват от казанлъшката кооперация, но все още не може да се каже каква ще е тя като качество. Ние по план имаме 1200 тона, надявам се, че може и да ги преизпълня, но пак повтарям за трети път, притеснявам се за хлебопекарните качества на зърното. По-високи, според председателя на казанлъшката кооперация, ще бъдат цените на пшеницата – 380 лева на тон. Богданова поясни, че кооперацията е застраховала всичко на реалната стойност. Няма нанесени щети тази година от градушки и наводнения, които да са наложили изплащане на застраховката, но такъв случай е имало преди години при слънчогледа, когато изплатената сума е покрила разходите –